Здравейте, котета, и добър вечер в този късен януари. Какво стана с Vision Board, мила? Къде е? Точно така, няма го. Тя годината дойде и си тръгна, скъпа. Идвам да ти напомня да ставаш и да се погрижиш за себе си, коте. Знам, че ще се почувстваш по-добре. Първата задача за днес. Корена израснал, цвета избледнял. Значи ставаш и преебаваш. А ако си натурална кралица, знам, че е време, скъпа, просто я измия. После опраш екстеншъна и на него му е време. Тая година ще ходиме само с свеж екстеншън. Втора задача. Сядаш, правиш прическа, дори да не трябва да ходиш никъде, е така на тебе да ти е кеф. Слагаш екстеншъна, той мирише на портокалче. Въртиш машата, тя мирише на изгоряло, бъдец, окей. И след като се погледаш и се почувстваш, ставаш и отиваш да изпълниш последната задача. А именно да легнеш и да си поспинкаш, докато Габи ти прави миглите. Това не е шега, хора, спах през абсолютно цялото време и да, беше най-терапевтичното нещо, което ми се е случило цяла седмица. Аз вече имам абсолютно пълно доверие, така че казах да си прави каквото си поиска и просто се събудих за резултата. О май гад. Човек. Изяде. Значи, ако не отидеш да последваш Габи Еса след този резултат, направо не знам. Ако искаш и ти да се развиеш в тази сфера, абсолютно трябва да я последваш, защото тя вече започва да преподава. Оставяме и социалните мрежи тук. И да ме последвате и мен за още задачки.